хора! Хайде да оправим багажа ми за почивка. Първо ще опаковаме дрехите ми. Сега ще се опаковам гримовете. Първо ще сложа този дезодорант на Балея. Слагам се също и този рол-он на Salt of the Earth. Също ще се взема този тонер на Glow Recipe Mini. Аз си го взех от Sephora, когато бях в Париж. Следващото нещо е този боди крем на Sol de Janeiro и това ми беше подарък от Коледа. Следващото нещо, което ще се взема е този Drunk Elephant хидратиращ серум. Следващите две неща са две Sol de Janeiro-та. Едното е любимото ми 40, а другото 87. Следващото нещо, което ще си взема е този Juicy Bomb. Взимам и още един гланц на Summer Fridays. Взимам си 3 ластика и една шнула. И последно ще си взема един серум на Glow Recipe, но ще го сложа отделно. Добре, сега ще се сложа неща за плуване. Първо ще се сложа водни очила. Взимам си и 2 щипки за нос. Също ще си взема една чанта. И разбира се, никога не тръгвам без моята плюшена играчка. Също ще си взема... Също ще се сложа... Взимам си и 2 щипки.